Здравейте и добре дошли в сърцето на София, ЖК Сердика, където градската динамика среща домашния уют. H&K Staging ексклузивно представя един стилно обновен 4-стаен апартамент, който съчетава локация, удобство и естетика по един наистина специален начин. Просторната всекидневна е перфектното място за семейни срещи и уютни вечери с приятели. Всеки елемент тук е подбран внимателно, за да създаде атмосфера на лукс и стил, от изящните мебели през меки текстили до внимателно подбрани аксесуари. Кухнята е не просто функционална, тя е вдъхновение, съвременно оборудване, удобни зони за съхранение и изискан дизайн, един истински оазис за отдих и споделени моменти, топъл, приветлив и готов за нови спомени. Спалнята ви приветства с нежно усещане за топлина и комфорт. Тя е символ на спокойствие. Тук интериорът работи за сетивата. Хармонично съчетание на модерни линии, неутрална палитра, меко осветление и приятни текстури допринасят за усещането за релакс. Благодарение на богатството от персонализирани детайли, функционални разпределения и простор, ще се чувствате като в 5-звезден хотел. Приятният кът към откритата тераса е истински рай за почивка с чаша ароматно кафе. Гледката към новата площадка пред блока кани на приключения. Изключително просторната детска стая е създадена с мисъл за гъвкавост. Функционални модулни мебели с възможност за различни разпределения според възрастта на децата и широко място за игри и учене. Атмосферата тук е толкова уютна, че сякаш вече чака първите стъпки, първите игри и детски смях. Съвременното решение за домашен офис е на лице и отново имате идеалната среда за продуктивност и вдъхновение. Стилното офис пространство предлага спокойствие и концентрация чрез съчетание от удобни мебели и добре организирани пространства. Разполагате с идеално оборудвано място с пералня с сушилня и множество рафтове и отделения. В банята пространството е максимално използвано, а дизайнерските детайли създават изключителна спа атмосфера. Няма никакво съмнение, че този имот е създаден за хора, които ценят качеството и елегантността в детайлите. Свържете се с нас още сега, за да оговорим час за оглед.